Няма да гласувам. Абсолютно никакъв смисъл няма. Въобще не гласувай. Моята гражданска позиция е да не гласувам. Ето сега, чудесна възможност ти да им разкажеш играта на тях. Да видиме. Колко хора са си продали гласовете? Какво ще направя с един глас? Ако пък се съберем достатъчно хора, може някакси да преборим тези, които са си продали гласовете. Може би тогава... Я по-добре да гласувам. Да, пред мен аз ще гласувам. Направи своя избор и отиди да гласуваш. Направи избор. Инициатива на Реформаторския блок.